И здравейте хора, днес ще играем Roblox. Не GTA. Така. Ще играем на ето това. Това е, трябва да станеш възможно най-силен. Не мога да го обясна точно какво трябва да стане. Сега ще разберете. Трябва да стане. Добре, да се отвори играта, може ли? Добре, може да се отвори играта. И ето мен. Аз съм се развил бая в тази игра. Но това ще игра на нея. И между другото добре, ще бъде като малко видеото. И така сега вече вдигнахме почти 300 000 и там горе са резултатите в отгоре после над геройчето. Първите две съм си ги направим 335 и съм всичките ги направим толкова. И ще се върна, когато и това го направим 335. Вече сме на 315. Ето и вече сме на 335 000. Ръцете малко се промениха, не е значително много, но все пак малко се промени. Сега не това колко сме, около сега това съм само на 73, може май 400 мога ли? Не в 4, само 200 мога. Ще се върна, когато ги направим 150, кажем. И така хора, вече сме на 150 000. Малко, че не сме на 330. Малко да стигна с гърба. Ама само за вас мина точно една секунда, за мен мина точно 20 минути. Ама сега. И сега продължаваме към 200. Тогава, когато правим 250. И така, сега сме вече на 250. И се връща сега тази игра и да стане. Да, запомнете хубавото, вставям. Запомните. Сега да видим. Ето сега е на 300 000. Аз малко да искам разлика, въпреки че съм го видял на група, ма вие преценете дали има разлика. Вие за вас не е минало много време, така че оставя вас да кажете. Забравя да кажа, връщам се на 300, да, на 335, като ви правя всички. И почвам да спомня. И вече сме на 320, остават само още 15 000, докато съберем 335 000. Последните 5 000 ще ги фарма на клика. И както казах, последните 5 000 ще ги фарма заедно с вас. Цъкам яко, цък. Айде, 30 000 след. Приключете и 305 000. Скачам
И да видим каква разлика има. Погледайте се. Не, 300 хиляди става само краката, къде бях. Ще да правим едно състезание, като започнем само да мера краката. И ето ги. Чакай. Това защо това. Чакай, играта нещо малко се объркала. И ми е пуснала от най-слабите кола. Така. Това би трябва да мога да го. Добре, така. Ехо. Сега ще такова, когато ставим на 160. Само сега. И така вече сме на шата на 160. Така не знам също сега разликата в случва се 200 хиляди. И така ето вече 200 хиляди. И така ето ни и на 120 хиляди. Сега тия 15 хиляди деца и свървам заедно с вас. И ето, сега ще включим 150 хиляди. Сега се наместим тук ъгъл. Краката ще видим като станем. Тема човек до 250 хиляди. И така ето ни ги и 250 хиляди. Апгрейднахме с 2 лави, имахме някакви хиляди. Така. И продължаваме още 5, че избутаме пак с вас. Да. И се виждаме на 300 хиляди. И така вече сме на 300 хиляди. Ще отварим до 335 хиляди и се включвам. Ще отварим до 305 хиляди и после ще се бъде, когато стане 330 хиляди. И ай, да ги видим. 330 хиляди минаваме. И ето ни на 332 хиляди. Сега отиваме на 335 хиляди и временно състезание. Това ще е клипа. И ай, скачаме. И да видим имаме ли разлика с началото. Вижте ми главата, вижте ми върху. Герой с операцията на главата е такова замушена от нея. И сега ще направим състезание. Това ще е такова. Айде да го почнем с това състезание. И сега чакаме. Вау. Айде, почнем. Колко не знаеш какво трябва да стане, трябва просто максимално много да цъкаш по екрана.
Вот. Нали, ужбе. Това беше клипа. Ето и може да ви кажа чао.